Здравейте, аз съм водещата на шоуто. Скейтър! На скейтърбордистите и съм най-добрата скейтърка. А сега ще ви покажем, преди години са умряли всички скейтове, да е станал един скейтър. Алекс! На 10:30! Оле, да включиш на лампата! И добре, ще останете. Хайде! Трябва да добавим нещо готино! Кажи нещо готино! Пумане! Кажи нещо готино! Заслушайте да се на... Здравейте! И сега той направи най-готина дроб. А да видим за трети път как ще го направи. Край!